Аскалара. Много приятно местенце. Важно е да се знае, че е в район Лара Кундо и имаме различни... Това е за хора, които са окей с идеята и да бъдат в градски условия. Така. Стандартна стая. Така. Чудесно. Значи, интересното. Имат два вида интернет. Като безплатният е с по-ниска скорост. Платения вече е с по-висока скорост. Може да се провери текущата цена заради инфлацията на сайта на хотела. Работи целогодишно от самия хотел. И около 5 алакарт ресторанта се очаква това лято да работят за All Inclusive.